Ай, много си повярвахте, обаче време е да затваряте. Това е дистрак за Павел Колев и Ицака. Мадафака. Не го ще отпочивка е право за Павел Колев, това са за двамата. Слушай сега. Павел Колев и Ицака, вие двамата мадафака. Павел Колев и Ицака. Може да ми барат те салама, щото ще правят яката драма. Не мога да ти кажа, бате, хората ги привлякоха в къщата на инфлуенсърите. Трябва да ти кажа колко кеш им дадохте. Не можете да карате хората да умират от глад и да правят преврат. Не мога да ти кажа, падате ми по врат и ще ви направя слепи като Орхан Мурат. Трябва да ти кажа, не може да се ебаваш с хората, защото ако се ебаваш с хората е тревогата. Не мога да ти кажа, ще те блъсна с Волгата, защото влизам, бате, и ти откача главата. Не мога да ти кажа, цвети горката, взе парата и замина за чужбина. С мнозина се ебала в тоалетната, разбери. А жената на Ицака дори му изневери. Не мога да ти кажа, ти само се насери и отивай да седнеш, защото не можеш, хура, ще ми го поемнеш, защото си станал като някакъв Джизъс, който се кълне в всяко едно нещо. Не мога да ти кажа, бате, навънка вече не е горещо. Разбери ме, Андрешко, защото ще те пратя при телешкото, защото си станал като бабешкото сирене. Не мога да ти кажа, бате, във Варна ги мятаме. Много истини. Обаче вие двамата, когато сте двамата, не можете, защото екипа ви заминава. Ще ли сте сезон 2 да правите? Не малеле, много сил шашавихте. Не мога да ви кажа колко се забравихте. Парите са ви в главата, оле, това забравих да кажа. Не можеш да ти изнасям багажа. Викай ми, Алекс, километража, защото ще те накажа и откажа от твоите права в канала ти. Хакнаха те 2 пъти, мале по тъпси от баба ти. Това е дистрак. Защото Павел Колев и Ицака ще ми барат моя шпек салам. Ус.